През годините на напрегната работа за посрещането на предстоящото бедствие, Йосиф устрои и своя семейен живот. На Йосиф и Асенета се родиха двама сина. Той им даде еврейски имена. Може би ще доловим чувствата, които са го вълнували, ако обърнем внимание върху значението на тези имена. Първородния си син той нарече Манасия, което означава забравяне. Основанието му беше: Бог ме направи да забравя всичките си мъки и целия си бащин дом. Целия си бащин дом ли? От това не трябва да се разбира, че Йосиф беше забравил или престанал да мисли за своето детство и за своя дом в Хеврон, или че някога би престанал да си спомня за него с дълбоко вълнение. И как би могъл? Та там той беше научил всичко, което определи живота му. Там той прие религиозната си вяра, която единствена ръководеше неговото поведение и която той никога не изостави. Там той възприе идеалите и нормите, формирали неговия характер. Не, той никога не беше забравял нито своя бащин дом, нито своя баща. Целият му по-късен живот доказва това. Кръщавайки своя син Манасия или забравяне, Йосиф имаше предвид същата основна истина, на която се базира Исус в Новия Завет. Който дойде при мене и не намрази баща си и майка си, не може да бъде мой ученик. При това тя съответства на думите на годиника към тази, която желае за своя жена. Слушай, дъщерю, и виж, и преклони ухото си. Забрави народа си и бащиния си дом. Това е езикът на хиперболата. Всяко нещо в по-късния живот на Йосиф, особено неговата загриженост за баща му, изявена в разговора му с неговите братя, дошли да си купят храна в Египет. Сълзите, с които посрещна в Египет стария си баща, нежните грижи за настаняването му в Гесенската земя, неговата предсмъртна молба за връщането на костите му в Ханаан. Всичко това ясно говори колко силно е обичал своя баща и колко скъпи са били за него спомените за детството му и за бащиния му дом. Давайки на своя син името Манасия, Йосиф отбелязваше промяната в живота си. За първи път, откакто беше продаден в робство, той имаше свой дом, свое семейство, свой син. Те бяха в центъра на живота му, заместваха и го примиряваха с отсъствието на неговия род. Втория си син Йосиф наименува Ефрем, което означава плодовит. Бог, казваше той, ще ме направи плодовит в земята на страданието ми. За Йосиф Египет винаги щеше да си остане страната на страданието ми. Страната, която никога нямаше да вземе в сърцето му мястото на Ханаан. Но въпреки това, Бог го направи плодовит в Египет. Той винаги признаваше, даже по време на своя голям успех, че всичко, което има, беше от Бога. От Бога, комуто служеше с радост. Бог ме направи да забравя всичките си мъки. Бог ме направи плодовит. Бог винаги го поддържаше в бедите му. Пазеше го от отчаяние. Пазеше го в ямата, в затвора. Помагаше му да върви, когато пътят беше труден. И сега беше с него, когато той се радваше на успехите, които пак Бог му беше дал. Пазеше го от гордост, когато вървеше след фараона на Египет, облечен с голяма власт и издигнат до високо положение. Нищо не изпъква с такава поразителна сила в преживяванията на Йосиф и в целия му характер, както неговата вяра в Бога, неговият живот, съсредоточен в Бога. Те никога не се промениха, независимо от обстоятелствата.
и в беди, и в успех. Бог беше в самия център на живота му.